Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви събития и проблеми развълнуваха града? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море «Седмицата през обектива». Фотоизложба на тема «Реализирани европейски проекти във Варненска област 2007-2013» представя всички 12 общини в областта с вече реализирани идеи. В изложбата са включени снимки и информация за 55 инициативи на общини, фирми и неправителствени организации, реализирани със средства от оперативни програми. Община Варна реализира европроекти на стойност около 300 милиона лева, съобщи кметът на Варна Иван Портних по повод откриването на фотоизложбата. Проектът за интегриран градски транспорт е най-мащабният. Построяването на високоскоростното трасе, 16 км велоалей, както и подобренията на депото на градски транспорт, също са по европейски програми. Според Иван Портних, тези проекти са изключително важни крачки за града. Община Варна в момента работи по проекти на стойност около 300 милиона. В действителност това е финансиране около 20 пъти превишаващо възможностите на годишната капиталова програма на Община Варна. Или с други думи казано, добрата работа по европейските проекти всъщност е лостът за реализиране на различни инфраструктурни подобрения в града. Проектите за реконструкцията и модернизацията на пречиствателната станция втори етап, проектът за деинституционализацията на социални институции, предлагащи услуги на деца в риск и изграждане на 7 центъра за настаняване от семеен тип, също са от огромно значение, подчерта Портних. Единствено и само фирма с лиценз, издадена от Дирекцията по национален и строителен контрол, има право да паспортизира сградата, в която притежаваме собственост. Това заяви архитект Васко Симеонов от Дирекция устройство на територията в район Одесос, Варна. Той допълни, че процесът с паспортизацията на жилищата започва с издаването на техническия документ, но оттам нататък собствениците на имоти ще трябва да изпълнят изискванията за заздравяване или саниране на сградите. Една съществена част и роля на техническия паспорт е точно такава. В него, на основата на направените изследвания и обследване, да се предпишат мерки, които да доведат до това сградата да може да отговори на съвременните изисквания. Тоест, тя да бъде най-вече устойчива, здрава и да не носи риск за обитателите. Фирмата, която ще паспортизира жилищния ни вход, трябва да се избира на общо събрание. Където сградата е смесена собственост и има различни собственици, т.е. говорим за съсобственост, каквато и етажната собственост по съществото си, тогава решението за изготвянето на технически паспорт или за изпълнение на мерките, които той ще предвиди, е въпрос на решение на общо събрание на етажните собственици или на съсобствениците. Допуска се и в наредбата, и по общия ред на законодателството, решенията да бъдат взети от част от собствениците, възлагането и заплащането на изпълнението на техническия паспорт да бъде от част от собствениците, но за сметка на всички собственици в сграда. Тоест тези, които не са съгласни или не са участвали, има ред, по който ще им бъде направено вземането съобразно техния дял на собственост. С една година да се удължат сроковете за съставяне на технически паспорт на строежи в зависимост от категорията. Това предвиждат промените в текстовете на наредбата, направени от ресорния министър Лиляна Павлова. Ще създадем необходимата социална политика за подкрепа на най-слабо развитите региони в страната. За целта има и специално назначен заместник-министър. Това казва Варна министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова. Тя подчерта, че сред основните приоритети на новото правителство са възстановяването на спрените европейски средства и връщане на доверието в българските институции. По думите и до 20 декември предстои създаване на фонд «Солидарност», от който ще може да се възползва и Варна, като една от най-пострадалите от наводненията общини. Предстои фондът да бъде одобрен от Европейския парламент, за да може до България максимално бързо да достигнат отпуснатите вече 10,4 милиона евро, които са едва 6% от поисканите 300 милиона лева. Измежду подадените проекти, това, което обсъдихме и с кмета на общината, най-важно и приоритетно за нас ще бъде, разбира се, това са двата охранителни канала в Аспарухово. Това беше мястото, където имаше и загубен човешки живот.
Така че това, и това също трябва да го вземем като аргумент. Не можем да залагаме само на пропорционалния подход. Трябва да вземем като аргумент, защото хората продължават да живеят там, имат нужда от нашата подкрепа. Така че тук не трябва да бъдем само ни статисти или да разпределяме нещо само с числа. Трябва да имаме и други аргументи в предвид. Приоритет за кабинета остава и до изграждането на автомагистрала Хемус, подчерта министър Павлова. Основните дейности ще започнат в началото на 2015, когато ще бъдат обявени и търговете за изпълнител. Очаква се първите два лота – Ябланица Ловеч и Ябланица Плевен, които са с обща дължина 60 км, да струват 185 милиона евро и да бъдат финансирани от държавния бюджет. За останалите близо 200 км ще се търсят средства от Световната банка и Европейската инвестиционна банка. Министър Павлова изрази надежда, че през януари ще бъдат възстановени средствата по оперативна програма «Регионално развитие». По нейни данни, в 33 проекта по програмата са установени неточности, за които се налагат санкции между 5 и 20%. Тя апелира към общините да разплащат и сертифицират разходи, за да може Министерството да ги верифицира към Европейската комисия и България да не загуби европейско финансиране. Спечелената от Варна титла за Европейска младежка столица през 2017 година няма да получи финансова подкрепа от нито една институция. Това заяви в предаването «Сцена култура» по телевизия Черно море Стояна Стоева от екипа, подготвил кандидатурата на Варна. Средствата, които ще дойдат от донорски програми, трябва да бъдат акумулирани от различните организации и партньори, които ще участват в процеса на подготовката на Варна. Имаме разработен бюджет. Той, разбира се, приблизителен и е възможно да претърпи корекции, но това, което ние сме заложили като бюджет, възлиза на стойност почти 5 милиона евро, от които 3 милиона и 500 хиляди ще бъдат свързани с програмата и 1 500 000 ще бъдат свързани с управлението и комуникациите на целия процес. В програмата, освен нов младежки дом в сградата на стоматологията, са заложени и инфраструктурни проекти, които са в основата на кандидатурата ни. Предвижда се и сериозно обогатяване на културния календар за младежите във Варна. До края на годината трябва да бъде подписан договорът с Европейски младежки форум, по чиято инициатива от 2009 година се провежда това състезание. Кабинетът за анонимно и безплатно консултиране и изследване за HIV-СПИН в регионалната здравна инспекция Варна се включи за първи път в инициативата Европейска седмица на отворените врати. От 21 до 24 ноември са се изследвали 20 души, а най-голям е бил интересът в понеделник, когато през кабинета са минали 12 души. Няма позитивни резултати. Предлагаме два вида тестове. Единия е бърз тест. Изследването се извършва на место. Взема се венозната кръв от лаборанта, зарежда се теста и се отчита. А при другия тест по ELISA се взема също венозна кръв и се отнася в микробиологична лаборатория за изследване. Резултатът от бързия тест излиза за 15 минути, а при по-бавния тест ELISA на другия ден. Тестът се получава лично. Според доктор Димитрова, посетителите са от много млади хора до над 50 годишни. До момента във Варна за тази година с HIV са диагностицирани 6-ма. Миналата година броят на болните е бил 14. Кабинетът в регионалната здравна инспекция работи от 9 до 12 часа и от 12.30 до 16 часа. Кампанията продължава до петък включително. Ранното диагностициране на HIV осигурява своевременно лечение и пълноценен живот с нормална продължителност. За 1 декември, Световен ден за борба с СПИН, се предвиждат подвижни кабинети на Севастопол и в Медицинския университет. Нивото на запрашаване на въздуха има сезонен характер, уточняват експерти от Регионалната инспекция по околната среда и водите във Варна. Ежегодно показателите се повишават през зимата, когато освен интензивния автомобилен трафик, честотата на атмосферата бива нарушавана и от вредните емисии при отопляване с твърди горива. Две са автоматичните измервателни станции, които правят замерванията. Едната е в Цветния квартал, където показателите са в норма, а другата на улица Батак в центъра. Именно там концентрацията на прахови частици е по-голяма. Средно годишната норма от 40 микрограма към момента е с леко превишение. При норма 40 микрограма на метър кубичен, до момента там достигаме концентрация от 49 микрограма на метър кубичен.
Важно е в случая да отбележим, че за да окаже въздействие праха върху здравето на хората, трябва човек, всяка една личност да бъде изложена непрекъснато на неговото въздействие в рамките на 35 последователни дни от календарната година. До момента на годината няма регистрирани 35 последователни дни с превишения. Един от най-сигурните начини за намаляване нивото на прахови частици във въздуха е ръчното миене на улиците, за което са издадени предписания на Община Варна. Пясък, прах, ремонти, огради. Това представлява в момента центъра на Варна в участъка до Шадраваните. Пешеходците са принудени да обикалят и преминават по изкуствено оформените пътеки. Попитахме варненци как приемат временното затруднение. Трудно ли ви е да минавате през стеснените пространства и склонна ли сте да го правите, за да се случи нещо по-добро? Ами, разбира се, не е лесно. По принцип, аз съм от Бургас, не съм от Варна. Но този град е много хубав и също има нужда от промяна и се радвам, че ще стане по-добър. За мен няма проблем, но има възрастни хора, които могат да заобикалят. Добре, да се... има нужда града да се преобрази малко. А това, че се налага да минавате през тези тесни пространства? Или то е временно, няма да е постоянно. Диригентът на Старозагорската държавна опера Красимир Къшев е гост-диригент във Варненската опера. Той също е принуден да преминава през тесния път, за да отиде на репетиция. Като гост на града искам да ви кажа, че за посетителите на операта и на драматичния театър това е изключително неудобно. Аз питах колегите ми, добре, вие в тази окупация как посрещате публиката? Те ми твърдят, че в момента имат отлив на публика заради това нещо. А тяхното житие битие зависи от това, аз го знам добре. Сега разбира се, далеч съм от идеята да давам оценки на общината, но си мисля, че общината би могла да се замисли малко повече за гражданството. Въпреки неудобствата при преминаване и неприятния шум, цялостният ремонт ще придаде нов облик на Варна. Като младежка столица на Европа за 2017 година, вярваме, че до лятото варненци ще разполагаме с центъра, който заслужава морския ни град. Министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова откри един от новите центрове за настаняване от семеен тип във варненското село Тополи. На официалната церемония присъства и министърът на младежта и спорта Красен Кралев. Във Варна са изградени 7 такива центъра за деца и младежи с увреждания на обща стойност близо 4 милиона 559 хиляди лева. Парите са по оперативната програма Регионално развитие. Вече са определени първите 60 деца, които ще бъдат настанени във варненските центрове. Те ще бъдат настанени след 3 месеца. Първо се назначава персонала. Персонала отива да се запознае на место с тях. След това се извеждат за известно време тук, пак се връщат в институцията, която са. След това отново, за да има един период на адаптация. За изграждането на подобни жилища в цялата страна по оперативната програма Регионално развитие са отпуснати общо 105 милиона за 128 центъра от семеен тип и 33 защитени жилища. Всички те са предназначени за деца с увреждания. Започнахме с децата с увреждания, защото това са деца, които най-трудно имат шанс да получат възможност да бъдат осиновени. Втората група с деца, с които работим, това са вече здрави деца, в смисъл деца лишени от родителски грижи, изоставени деца в институции. Първи приоритет за тях, за нас, ще бъде създаване на възможности за тяхното осиновяване или приемна грижа. А за всички тези, за които такава не може да бъде намерена такава възможност, да бъдат настанявани в същите като този тук, в който се намираме днес, центрове за настаняване от семеен тип и защитени жилища. За целта в новия програмен период предвиждаме за периода 2014-2020 инвестиции от 200 милиона лева. Министър Павлова заяви, че с част от тези пари ще бъдат създадени подобни центрове от семеен тип и за възрастни хора, настанени в институции. Енергопро е в пълна готовност да посрещне предизвикателствата на зимата, заяви управителят на компанията, която снабдява с електричество цяла Североизточна България, Стефан Абаджиев. Имаме екипите, имаме складовите наличности, направили сме обходи, експлоатация, инспекция на съоръженията. Всички критични точки са прегледани и аварии отстранени. С
складовете на компанията в момента има материали и инструменти за 13 милиона и 500 хиляди лева. Само за аварийни ситуации са предвидени около 3 милиона лева. 396 са ремонтните екипи. В цяла Североизточна България дежурят по 70 аварийни екипи през делничните дни и по 72 в празничните. Аварийните екипи за Варненска област са 12, като за Варна са 5, плюс още 10 на домашно дежурство. През големите празници ние увеличаваме това количество съобразно обстановката. Ако някъде има аварии, ние пригрупираме, така че в определен момент аварийните екипи могат да станат много повече от 70. Изготвени са специализирани планове за защита при бедствия и аварии на територията на всяка област, обслужвана от компанията, за да се гарантира незабавна реакция в извънредни ситуации. Експертите и легендите от Обществения съвет по спорт не одобриха проекта на Община Варна за възстановяване на юнашкия салон. Да се изградят спортна зала с облекални технически помещения, музейна експозиция, складове за инвентар и банкови офиси, това предвижда планът за реновиране на сградата, на чието публично обсъждане в зала пленарна присъстваха над 30 души. Мнението на специалистите по спорт беше синтезирано от Емил Пандов, който изтъкна, че предвидените от администрацията банков клон и телефонна централа в проекта за новата сграда не импонират на основната функция на имота, който винаги е приотявал организирания професионален и масов спорт на града. Поискано бе преразглеждане на проекта и евентуално нанасене на корекции с цел юнашкият салон да стане истинска спортна палата. В хода на обсъждането стана ясно, че няма пречки проектът за реновиране на юнашкия салон да бъде променен и да се търси нова визия за вътрешните разпределения и интериора, стига това да става според изискванията на закона. Според проектанта на реновирането, автентичността на сградата ще се запази. Всички елементи, които са запазени или тези, които са унищожени, а има подобни, които са на место. И ако няма никакви елементи от фотографите, които сме намерили, също по тях ще се изработят новите детайли и ще бъдат изпълнени. А дървената конструкция ще бъде укрепена, която е премоства залата. Така че елементите, които са главно по фасадата, ще бъдат реставрирани на место, които са в добро състояние, а тези, които са унищожени изцяло или частично, ще бъдат изработени наново от същия материал, със същата технология. Ремонтни дейности може да започнат, когато сградата официално стане общинска собственост. Очаква се процедурата да бъде финализирана тази или другата седмица, съобщи заместник метът по финансите Пейчо Пейчев. Не допускайте търговците в храма на варненския спорт. С тези думи министърът на спорта Красен Кралев връчи на кмета на Варна Иван Портних символичния ключ за юнашкия салон. Сградата беше държавна собственост до сега, но с решение на Министерския съвет е прехвърлена на общината. Така приключи 15-годишната сага с собствеността на зданието. Няма как да не съм развълнуван, защото на днешния ден възтържествува една историческа справедливост. В крайна сметка, след дългогодишна сага, днес е факт, юнашкият салон е върнат там, където трябва да бъде, именно на Варненци. Портних съобщи, че се очаква до месец да бъде сключен договор по програма Джесика и да бъдат отпуснати пари за ремонта на юнашкия салон. В качеството си на принципал на програмата, министърът на регионалното развитие Лиляна Павлова обеща да съдейства за максимално бързо финансиране. На провелото се преди дни обществено обсъждане за съдбата на юнашкия салон бяха направени различни предложения. От запазване на автентичния вид на сградата до надстрояване и дори събаряне и изграждане на спортна зала и офиси. Ще направя всичко възможно да няма търговци и сградата да бъде дом за историята на спорта, заяви кметът Иван Портних. Спортната зала във Варна е емблематична сграда, която е посрещала много събития и представя облика на града. Това каза в сутрешния блок на телевизия Черно море заместник кметът на Варна Христо Иванов. Ще припомним, че ремонтът на залата, който започна миналата седмица, ще струва 9 милиона и 800 хиляди лева. Освен спортните мероприятия, ще могат да бъдат осъществявани и всякакви видови събития, които, нали, да съпътстват културния живот на града. В тази връзка всъщност се запази тази сцена, която едната от трибуните, тя е подвижна и според събитието, което се организира, тя придобива или вид да бъде със седалки, или се прибира, за да може да се постави сцена на нейно място. Ако не беше предприет ремонт на спортната зала, държавните институции щяха да я затворят, защото не отговаря на съвременните противопожарни норми, подчерта Христо Иванов. По думите му, предстои общината да кандидатства и за втори и трети етап за обновяване на залата.
Той ще обхване ремонт на общите помещения и на фасадата, както и изграждането на голям паркинг и препроектиране на пространството около Двореца на културата и спорта. Последният ремонт на спортната зала е правен през 80-те години във връзка със световното първенство по художествена гимнастика, а през 2000-та година е сменена хидроизолацията на покрива. Във Висшето военноморско училище Никола Йонко Вапцаров се състоя церемония по присвояване на званието почетен професор на доктор Роберт Шок от Съединени американски щати. Повод за това са заслугите му в областта на геологията, геофизиката, интересите му към палеонтологията, Древен Египет и световните праисторически култури. Аз съм геолог. Моята специалност е геология и геофизика, така че през последните 25 години прилагам моите умения по геология, първо в изследванията за Древен Египет, където намерихме сведения за живот, много по-древен от времето на египетските династии. Имаме сведения за това в Турция, Индонезия, а сега и в България, където намираме много ясни сведения за стари цивилизации. Според доктор Роберт Шок не може да се каже коя е най-древната цивилизация, но тук във Варна може да се говори за много по-стари цивилизации, за които досега никой не е предполагал. Изследванията във Варна са много сложни и на твърде високо ниво за разгадаване, допълни доктор Шок. Той изумява света с революционното си научно изследване, което преизчислява датирането на Великия Сфинкс с хиляди години по-рано. Неговият филм «Мистерията на Сфинкса» е спечелил награда Еми. Книгите и трудовете му са преведени на множество езици. Подписка с искане за промени в закона за МВР и създаване на звено ЗОО полиция предадоха варненски природозащитници на народния представител от БСП Лява България Ангел Найденов. Подписката е инициирана от доброволци от Варна, но в нея са положили подписи около 20 000 души от цялата страна. Поводът е ескалиращото през последните години насилие над животни, което прераства в агресия към хора, смятат инициаторите. Проблема с бездомните кучета, с адекватни мерки за ограничаване на популацията, мерки, които са в съответствие с действащия закон, показаха, че трябва да има една структура, която да се занимава с тия проблеми. Според природозащитниците, законът за защита на животните е добър, но не ефективен. Структура като зоополиция би могла да преследва нарушителите, казват доброволците. Според тях най-добре би било тя да работи към окръжните дирекции на МВР на принципа на общинска полиция. Ангел Найденов подкрепи идеята на доброволците, като уточни, че предложението трябва да бъде обсъдено в парламентарната комисия за вътрешна сигурност и обществен ред. Пред фестивалния и конгресен център във Варна в момента може да се видят дървените къщички, които ще се превърнат в творчески работилници за коледни и новогодишни играчки и празнична украса. Тук, непосредствено до фестивален и конгресен център Варна на входа на Морската градина, ще се намира коледен базар. Тук ще бъде и новогодишния концерт във Варна. По традиция, фигурите на Снежанка, Дядо Коледа и Шейната Селенчетата се монтират пред съдебната палата. Тази година обаче те ще посрещат и изпращат варненци на входа на Морската градина поради ремонтните дейности на централния площад. Тук на входа на Морската градина ще има коледен базар. Бихте ли идвали и какво искате да видите тук? Да, с най-голямо удоволствие. Всички се радваме на коледно настроение. Ще идваме почти всеки ден. За мен това е очарователно събитие. Виждам, че доста старание е вложено. Изглежда добре. Още по-добре ще изглежда, когато го завършат, предполагам. За мен това е чудесна инициатива и с удоволствие бих я посетил. Коледната елха ще краси площада пред общината, а лампичките очакваме да светнат на Николден, както всяка година. До 12 декември трябва да бъде поставена и коледната украса в районите Аспарухово, Приморски, Младост и Владислав Варденчик, както и в селата Тополи и Казашко на територията на общината. Така изглеждаше седмицата през обектива на телевизия Черно море. Гледайте ни и следващия път, когато ще представим всичко най-важно и интересно за Варна и региона.